Така, приятелчета, официално мога да ви кажа здравейте отново. След това прекъсване, което беше, най-накрая стартирах. Така, намираме се в Троян. Намирам се в Троян и натоварих тук от една фирма възглавници и олекотени завивки за Унгария. Ще ги караме на Юск Будапеща. Обаче този колега тук така е спрял, че аз няма как да изкарам камиона колкото и да искам да го направя това нещо. Много лошо е спрял тук един колега. Им се бордюра, кофата. Отзаре да не вземем пък сградата, половината. Да. Сети са, аз вече заходих за такъв изход, че... Да. Това е товара, с който потегляме. Няма да бъде много дълго. Вътрешното шофиране, защото в момента сме 24 ноември, идват празници и няма да направим кой знае колко дълго вътрешно. Се трябва да паркираме и тук и аз някак си така идиотски, за да може да отида да си взема документите, а трябва да ги изчакам 20 на минути. И ще правим някакви идиотски тук маневри и паркирания. Но няма как. Тия коли тук са на служителите. Искам да го приближа в хубаво до бордюра, за да не пречи на никой. За да не преча и аз като колегата на някой. И затова си ги правя тия маневри. Да, ще ви разказвам, нали, за всичките неща. Какво, защо, кога, как се случи, нали. Не съм споделял до сега каква беше причината реално. Какво точно се беше случило. Но здравословен беше проблема. Тежка операция, да. Операция с дълъг период на възстановяване. Това беше цялата работа. И нямаше как просто. Нямаше как да се работи тази работа. Не съм на абсолютни 100%, но ще направим една вратка. Всъщност, в интерес на истината, да не ви лъжа, вече направих преди сега това тръгване едно ходене. Пробно такова, да видя, нали, как ще ми е, как ще се чувствам, нали, дали ще мога да стъпвам добре. Сега долу-горе се получава. Имам все още някакви такива забележки и проблеми, но ще отминат, ще очумят. Така, сега отивам да си взема документите, т.е. да чакам да ми ги дадат, защото разбрах, че чакам 20 на минути поне. И след това се връщам и потегляме и ще ви разказвам какво ще се случва и какво се е случвало. Ами, приятели, готови сме. Доживях. Хора, 1 час чакам чемере. 1 час. Точно 1 час чаках чемерето. Да, 12 часа е вече. Какво се прави? На нашата работа номера му е чакането. Така, одеве забравих да ви кажа, че вече ще ви разхождам с новия Аман. Аз вече съм го карал, нали, знам за какво става въпрос, знам си го. Но първото снимане специално е в момента с новия Ман. Мана е с новата кабина след 2021, която е абсолютно същия мотор сме.
18470 с същата кутия като другия камион, който е червения, който знаете. Кутията на Scania, 14-степенната. Големия му плюс е кабината, просто наистина няма две мнения. Кабината е уникално направена, удобна е, по-хубава, по-голяма, по-широка. Ей, тук захода е жесток, ако искате ми вярвайте. Ама жесток. Наслагали са и камъни, защото очевидно колеги се качват по бордюрите и вземат сградите. След там има един стълб, който не знам дали няма да го взема. Не можах. Опитах се, дадах всичко от себе си, но не можах. Наложи се да си отворя стъклото, за да мога да виждам по-добре, защото е много гадно. Та това е Троян. Тук тази фирма е на много шибано място, ако искате ми вярвайте. Подходът е жесток към нея. Сега ще видите откъде се обикаля през едни чукарчета и тук натоварен съм с аз ви казах, възглавници олекотени завивки за Юск Будапеща. Ги караме. Днеска е 24-ти, на 26-ти трябва да разтоваря без час, нямам час за разтоварване. На 26-ти трябва да ги разтоваря. Тук сме в някакво квартал, че жестоко е. Жестоко е. Троян сега все пак не е някакъв мегаполис, нали? Малко градче е. Минах и покрай завода на идване, сега мисля, че на връщане пак оттам ще мина за Троянска сливова. Не е така безизвестната Троянска сливова ракия и другите им напитки. И не е кой знае какво. В смисъл, но не е малко, не е малък град, не е малко градче, но е мегаполис, тесен, тясно е, много е тясно. Тук особено. Сега, за да се случи това нещо, от тук трябва да отида чак до тротуара, от срещния, и да изнеса надясно. И чакам да видя така да стане, че да може да ми освободят терен. Защото иначе този камион няма как да го изнеса по друг начин. Колкото и да искам. Его сега този тук няма да спре да ме изчака в никакъв случай. Той просто ще се блъсне в насрещното, някой от насрещните, но няма да спре да изчака да направя маневрата. Да. На ръба пак перфектно. И сега отиваме тук наляво, тук минаваме пак покрай една теснотийка, строителен обект, блока, санират го и ще видите пак един хубав завой сега и тук наляво, отиваме тук нагоре в тесни пътечки, за да излезем на 35-цата, оттам на Хемос. Гледах преди малко картата и някои неща не ми харесват. Не знам дали Ботевград нещо май временно да не са го затворили пак, че ако са го затворили, ще стане жестоко. Плана, идеята днес е да отида на... Продължете 3,2 км. Много говорят. Планът е да отида днеска на буферния на Видин. Видин буферния и оттам ще местя вече за утре на Фемили. Ще отида утре вечер и след това ще отидем да го разтоварим. Аз съм ходил в този Юск в Будапеща. Мисля, че съм го и снимал дори. Но тогава натоварих пак възглавници, но от София, от Божурище. Сега от Троян. Тук също правят възглавници и олекотени завивки. Имам чувство, че България имало още, разбрах, че имало още един завод. В Пловдив. Или до Пловдив, там някъде. Там също правили възглавници и олекотени завивки. И пак ги изкарваме навън. И започнах да имам
някакво усещане, че България масово произвежда възглавници и олекотени завивки за чужбина. Той иначе просто няма друго обяснение, аз от втора фирма карам за Юска. Дали ще е Германия или Унгария, няма никакво значение, Юска. Възглавници. Плюс е, че съм лек, нали, просто съм адски лек, 4 тона и 6-700, което е голям плюс, нали, перфектно е даже. И за Румъния, и изобщо като цяло, и за камиона, и за мене, нали, и за разхода. Така, бях почнал да ви казвам, това е новия ми камион. Пробвал съм го вече, излизал съм, нали ви казах, направих едно излизане, пробно, нали, за да видя и аз физически как ще бъда, да си видя и машинката, как се представя, как се държи. И за сега съм много доволен, наистина, мана е много хубав. Сега някой ще каже, нали, чувал съм какви ли не думи, дървени биле, не знам си какви биле, дървени, ама здрави. Да, возят малко по-твърдичко, в смисъл от, да кажем, Scania, Volvo, нали, Scania особено, тя е царицата на пътя, аз съм го казал, въпреки че може би е един от най-трошливите камиони след DAF. Значи, ако има по-трошлив камион от Scania-та, това е DAF-а, това е ясно, но след DAF е Scania, един от най-трошливите камиони. Докато това нещо, ако си го поддържаш, ако си го поддържаш с хубави масла и, нали, обслужване редовно, и филтри, и антифризи, и работи, всичко да му е окей, няма никакъв проблем тук. Просто нямате проблем. Това е камион, на който може да вярвате. Сега малко по-твърдичко вози, но интересното е, че тази кабина, новата кабина сега, която е, много по-обезшумена е от червения, който имам. Много по-обезшумена е тази кабина. От мотора в момента може би се чува малко повече, защото съм се отворил леко това прозореца, понеже съм в градска част, карам 30-40. И тъкмо ще използвам да изпуша една цигара. И това му е единия плюс. Другия плюс, че возията е подобрена, в смисъл по-меко вози, по-готино вози този. Няма го това по-заклащане, което е толкова голямо, което има червения, по-старата кабина. Оборудването в кабината е много готино. На волана са изнесени вече много неща, които преди не бяха всичките тук. Леле, какви пътища имат, какви пътища имат, майко. Сега в момента минавам тук бавничко, не заради това, защото тия възглавници са на палети в кашони и някакво да им стане, а заради моите неща, заради моя багаж. Защото аз, като изляза от България, нека стигна Видин, трябва да пренареждам още един път най-вероятно. Страшно е. Тук е един колега. Тук му си помислих, че това е логистика, ама не. Това е... имаше една фирма, Валентин ли, Валери Трифонов ли беше, кой беше, сини и такива соло бараки. Чудо. Това нещо направо, честно ви казвам, хора, ако аз съм, няма да се кача на такова нещо и да изляза в чужбина. Да се разправям с полицаи, особено в Германия. Това просто видят ли да и си спрям. То няма, то изглежда ужасно. Аз лично не бих се качал да окарам това нещо, но сега всеки си знае, има хора в ситуации, в положение, няма как. Качват се си карат, знам, но това е страшно. Това ще е адската разправия с полицаите. За кабината голям плюс, по-широка е, леглото е много хубаво. Малко по-широко е от другия. Направено. Хладилник има второ, вече тази кабина има второ чекмедже до хладилника, което другия го нямаше. Нали, да си слагаш неща и така нататък. Тук горе също са много хубаво измислени шкафчетата. Като цяло тази кабина е по-хубава. Много по-хубава. Останалото по камиона е абсолютно същото.
Аз ви казах, мотора е същия, кутията е същата, нали? Няма разлики. Чисто софтуерно, тези по-новите имат едно бутване малко по-тромави са. В смисъл, След 350 метра дръжте дясно. от предните Завийте години, наляво. които бяха, както е червения, нали, малко по-рязък старт, има малко по-бъргав е. Докато тези са по-скупени чисто софтуерно, не знам сега Дръжте от каква гледна дясно и точка. завийте наляво. Може би за да, както се казва, за да се пази мотор или не знам и аз точно, но това е не. Завийте наляво и завийте наляво. Това е въпрос на свикване. Аз свикнах вече, пък и аз не съм от тези големите велики шофьори, нали, и състезателите по пътищата с камионите, които да ми е чак толкова зор. Не ми е чак толкова зор, че е по-тромав и така нататък. Бърза работа няма, както се казва. Ето го сега, докато тръгне, почна да се чуди, нали, какво точно ще правим. Въпреки че е лек, но това е. Иначе Завийте наляво. всичко друго си му е окей. Не си ми харесва. На този съм с старото си ремарке, което беше на червения. А червения е с още едно чисто ново на Шварц. Чисто новото е на червения в момента. Друг колега го кара сега. Нали, той си е на път в момента, даже навънка е. 1,8 Не знам дали ще се засека километра. някъде с него, но може и да се засечем, а може и заедно да приберем после. Плана долу-горе е такъв, че около 20 на дена сега ще покарам. Нарочно, умишлено го направих така, защото след тази операцията беше на левия крак на ходилото. Имам пресадка на вената. Да ви разкажа, нали, гадна работа, но се случи благодарение на работата. На един адрес в Австрия, не съм сигурен дали съм го снимал или не, не мога вече да ги помня, долу-горе не ги помня и може да звучат тъпо, че не си помня, но не помня дали съм го снимал или не. Но един адрес в Австрия отивам, в едно забутано селце беше и товарих кислородни бутилки за такива, за болница празни. За болниците, където ползват кислородните бутилки празни. И ме товари един пиян украински бутокарис. Ама като ви казвам, че беше пиян, аз го помня до ден днешен, какъв дъх имаше само. И така човек е едното пале, въпреки че бях с адерките, нали, с защитните обувки, ме натисна крака. Държах така, както се казва, повече от 6 месеца. Обаче започна с времето да ми прави по-големи проблеми. В смисъл вече почнах да губя чувствителност в ходилото, почна да понаболява някакво такова като тъпа болка, изтръпвания, нали. И реших, че ще ходя да го видя това нещо. И се оказа, че това трябва да ми направят. Направиха го. Както всичко в България, струва една шапка пари. След 350 метра завийте Това надясно. удоволствие, но, както се казва, парите са за здраве. Няма да ги гледаме. Парите ще ги изкарваме. Как вече. Но възстановяването е много бавно, много тромаво. Нормално да е, така все пак ходило тежестта цялата са понася там. Пък аз не съм от най-леките, за съжаление.
И това е като цяло. Миналия месец, октомври, направих така едно излизане, но реших, че тогава няма да снимам, защото все още не знаех как ще се получават нещата, нали? Как ще се чувствам аз, смисъл. И да не става някаква такава, нали, да не стане някаква тъпотия, нали, като някой да каже, това пък гледай го тръгнал сакат да кара. Завийте надясно. Не съм сакат. Все още го настъпвам така малко по-тарикатски, но може би то е вече и до навик или не знам и аз. Ако го претоваря, усещам така леко наболяване, но не е нещо фрапиращо, не е нещо сериозно. В смисъл, вече мога да си работя. Сега гледам... Служете 17 км. Стараем се да са такива адреси и места, че да е такъв палетен товар, нали, нещо от сорта, да може да не се налага аз да товаря, да разтоварвам, да отварям страници, да опъвам колани и такива неща, нали. Гледаме долу-горе такива товари се търсим, вземаме за сега. В смисъл да може хем да се работи и да върви камиона да не стои, нали, на паркинг, хем и аз да не се натоварвам кой знае колко, поне за сега, докато си вляза в ритъм. Но мисля, че това няма да отнеме още много време. Да са така. И така да е. Като цяло това е. Това се случи, това беше проблема. Между другото, благодаря на всички, които ми писахте през този период, които, нали, се чурихте какво се случва, нали, се интересувахте от мене и кога ще се върна и така нататък. Наистина, много съм ви благодарен за това нещо. Сега, честно да ви кажа, не съм очаквал, че някой чак толкова, нали, се интересува, нали, му е интересно моето житие и битие тук, но се радвам се, че има хора, които, нали, им харесва това, което правя и да кажем, че съм им липсвал по някакъв начин. Ето, че отново сме тук. Така, това са, може би тук ще направим и сега вече отиваме до Будапеща и знам какъв е следващия адрес, даже вече взет след като разтоваря за другия ден. След това ще отидем до Майнхайм, до Германия, да закараме едни капачки на Кока-Кола. Пак съм лек, около 6 тона капачки за Кока-Кола в Майнхайм, Германия. И после ще гледаме вече на къде. Не знам, ако има нещо за надолу, по-дългичко такова може да дръпнем, да стане някакъв, да направим малко километри и вече ще тръгнем да връщаме наобратно за България за празниците. Така, няма да е кой знае колко това вътрешно, но след Нова година ще има повече вече. Просто след Нова година ще има повече. Тогава вече ще покараме. Сега да ги направим тези и да поработим, дето се вика, стига сме лежали, стига сме се чуели с какви други неща да се занимаваме, защото аз, да, не съм стоял без нищо и безучастен тези месеци, но все пак, ако трябва да съм честен, и тук си ми е най-добре. Ако искате ми вярвайте, когато съм на път, ми е най-хубаво. Не знам, такова ми е усещането, като се забия в града и пак има какво да правя. Аз имам и други неща, които се правя, нали, се занимавам. Има какво да правя, но след известно време почва да ме натяга, да ми идва в повече, не знам защо, докато тук като съм си на път ми е най-хубаво. Тук си ги знаят хората, може би къде са камери, къде са щурти и си намалят. Аз не ги знам. Затова се съобразявам и си карам. Така, карам напред. Имам 1 час да покарам. Ще видя къде ще направя една пауза и да стигнем до Буферене днеска. На Ружинци има, пак е затворено, доколкото знам. Там е един отвратителен обход.
през едни селца, които е толкова тясно, че се разминаваме огледало до огледало. Невероятно гаден обход. Предният обход, който беше преди през Кнежа, Бяла Слатина и така нататък, в пъти по-добре, въпреки всичките скокови и дупки и какво ли не. Там е в пъти по-добре, отколкото този, който е... Ей, това е България. Който е сега заради ремонта на Руженци, където го затварят. Жестоко гаден обход. Но за това ще спра някъде сега след около час да изчистя времето и да мога да карам спокойно нагоре, защото този обход отнема много време там и да стигна тази вечер по Ферния на Видин. Тъкмо ще хапна нещо топличко там за вечеря от паркинга, от ресторанчето. Моята храна за сега да стои, че ще трябва нагоре, ще трябва. Ама всичкото хубаво, приятел. Защо спираш, бе, брат? Чак толкова глоби ли си отнесъл, че да те е страх толкова много? Сега разбирам, ама той направо спира миля. А няма как да го изпреваря тук. Иначе до сега да го няма. Просто няма как да го дръпна на такъв път. Да, днеска на идване, между другото, защото аз, нали, знаете, от София тръгнах, там си ми стои камела. На идване сутринта, да, беше гадно, мъгла, нали, имаше всичко, ама все пак на магистралата сме. Тя не е, че кой знае какво тази магистрала, хемо се отвратителна, меко казано, но един се беше клепнал с 65 про с леката кола. Към това не е нормално вече, нали, сега чак толкова. И направо отляво, отдясно го влизаха да го изпреварват. Страшна работа. Обаче човека не покиси, изобщо не му дреме. Ей, тук сега същата работа. Сега ще намъчи и тук с 50, той му пука на него. Ама аз съм с тахограф и гоня време. На него му пука, той може да... И не знам защо, като види коли и би спирачките. Ако те е страх да караш, просто не се качва или иди си върни книжката. Защото то така не става. Ти така си по-опасен. Вместо да си безопасен, ти си по-опасен по този начин. Те си мислят някои, че с ниската скорост са безопасни. Напротив, този начин създаваш страшни предпоставки за 5-5. Но да сме толерантни, да кажем, че може да е нов шофьор, нали, или шофьорка. Да сме толерантни, ще се научи. Ако има желание, ще преодолее този страх. Като цяло, набързичко така ви разказах какво се случи с мене, какво се случваше и така нататък. Интересно лято беше. Нали, това го слагаме в кавички, разбира се. Интересно лято беше. И сега вече да се върнем там, където ни е мястото. Да си пътуваме и да си обикаляме напред-назад. Сме здрави само, да няма проблеми по пътищата, да се върнем, да си изкараме празниците и изчезваме. Пак на път. Няма какво да го мислим. Нещата са ясни какви са, а и нашата мила държава в момента за нищо не е. Просто за нищо не е. Няма... Тук просто нещата са трагични, хора. Тук
ние нямаме почти никакъв износ. Ама почти никакъв. Това говорим много зле за една държава. Това означава, че тази държава не произвежда, тази държава няма икономика развита. Ние сме станали и тук само франчайзи на някакви западни фирми и това е. Някой ще каже, да, правим еди какво си за коли, не знам си какво там, кабели, стелки, всякакви други щуротии, нали, за немските коли, немските компании. Да, ама това реално нас не натопли. Защото ние примерно търсим една седмица някакъв товар. Някакъв. За да не излиза камиона празен. В България няма износ. Тук, там излиза нещо такова и то няма смисъл. Цената в момента на този курс е към нулата. Почти на нулата е. Като си сложиш, нали, разходите, всички такси, горева, работи, истории, всякото набие и паркингите и направо ще излезе на нулата този курс. Но това е, че поне да плати разходите, за да излезе, да не излезе камиона пък празен, нали, под нулата. Жестоко е просто тук. За България насам, колкото искате, каквито искате, може да си избирате даже. Но за да излезе камиона от България е трагедия. Голяма трагедия. И затова казвам, че в момента в България нещата не са никак розови и за нищо не е тук. Няма икономика. Сега с еврото ще е интересно. В смисъл за мен не, защото аз така или иначе аз си вземам всичко в евро, си получавам харча си в евро, нали, и така нататък навънка всичко. За мен не е проблем, защото аз съм се свикнал с това нещо, даже още по-добре, защото сега няма да има да изчисляваме от евро в лев и т.н. И си го знаем. Еврата колко са и точка по въпроса. За мен реално е по-добре еврото. Иначе то някакво са променени друго. Ще станем като в Германия, само че да, сега знам какво ще кажете веднага. Повечето от вас ще го кажат, въпреки че мога много да обясня по темата, но няма да се правя труда, за да не изляза пък някакъв връззащитник на някой. Не съм, знаете, политически стоя много надалече, но с еврото чисто ще е по-добре. Да, гоним стандартите на Германия, примерно на развитите държави. Просто сме много далече от техните доходи. Това е факт, истина е. Смисъл, ние в този бранш не. Но масово в България съм много далеч. Всичко е много далече от доходите там. Докато по цени вече си ги гоним, да ми кажа, че сме ги задминали в някои сфери. Най-вероятно услугите ще се променят цените много сериозно в България, ще поскъпнат, услугите ще поскъпнат най-вероятно. Въпреки, че, нали, приеха тук закони, необосновано поскъпване и така нататък няма. И няма необосновано поскъпване, защото не може държавата да определя цената. Примерно, ако аз съм в сферата на услугите, да кажем, че съм един фризьор, и ми не може държавата да ми определя цената на труда. Аз съм преценил, че моят труд, да кажем, струва 50 евро за каква си свършена работа и това ще ми бъде цената. И мога да си реша, че пък другия месец вече, нали, да кажем, по-добър съм станал, имам по-голямо търсене, цената ми ще стане 70 евро. И ще си я вдигна и по този начин тази щуротия с необоснованото поскъпване и с проверките и така нататък, това няма как. Мисля, в услугите цените ще мръднат. Гаранция давам. Както е навънка. Услугите са най-скъпото нещо. Навънка навсякъде. Да, контрола ще бъде върху храни и така нататък, нали? За да не поскъпват те, защото те са, това е основното. Потребителската кошница и така нататък. Но за другото ще поскъпне. Няма вариант да не поскъпне. И вече ще видим докъде и как ще се случват нещата. Какво ще се случва в България. За сега аз съм много за
еврото и се радвам, че стана така, защото крайно време беше да се уеднаквим. И всеки път е така, връщам се в България, ма ще ми трябват левове. Бъкът съм в България, после тръгвам навънка. Сега тия левове вече да ги оставя, няма сменям нищо, няма вкарвам сметката, нали, нищо. Да стоят, да имам някакви бройчи, после пък като се върна пак ще ми трябва и такива работи. Ще роти всеки път. А така вече се тая. Вече сме на валута от цяла Европа. Така че за мен да, аз съм много за и окей, че влезе това евро. Тоест ще влезе сега от 1 януари, нали, официално вече. Ще започнем да го ползваме. Много окей съм това. Но много хора ще кажат, че не го харесват така. Сега всеки си има виждане и мнение по въпроса. Всеки си гледа реално от неговата камбанария, нали? Аз си я гледам от моите нещата и за мен е по-добре еврото. За работата ми, за начина ми на живот, еврото ми е по-добре. Но всички ще трябва да си... Какво правиш, бе, човек? Само искам да видите какво се случва. Просто малумник. Ще се отрепи и ще отрепи другите хора. Той на мен някакво да ми направи в случая. Може да си толкова глупав, бе, приятел. Може ли да си толкова никадърен и глупав? Колко ще спечелиш? 5 минути. Боже. А после тежкотоварните камиони били виновни, нали? За всичко. Както гледам, май не са много тежкотоварните камиони виновни за всичко. Моля си толкова зле и толкова малумно. Тръгнете по лентата надясно. Има видимост и вижда, че идва насреща. Имаше видимост и той вижда, че идва насреща. Няма такава малумна история. Чудо. Продължете 43 км. Ако аз не бях спрял, той се удреше челно в Мерцедеса. Челно се удреха и двамата, ако аз не му бях спрял, не бях свил да му отворя път да влезе. И щях, в смисъл аз нямам вина, аз нямаше такова, но да, щях да спра и щях да сляза и щях да се забавя да видя какво става. Нали, да ако евентуално нещо се наложи да помогна. Но била ли си толкова малумен? Ама иначе камионите са виновни. Виновни камионите другия път. Масово ето за това стават. Защото бърза сега е тук да ме изпревари. Защото как така ще кара един камион пред него, нали? Кой само аз с камиона, че да карам пред него? На него трябва да му е чисто. Малумник, ама изграден. Изграден малумник. Това е положението. И нека после камионите да са виновни. Но не другия път. Защото ако не са камионите, аз съм го казал много пъти, ще ядат да ни казвам кое като влязат в магазина. Или ще иде там магазина за техника да си купи нещо, ама друг път, ако не е камиона да му го закара. Да ми кажа, че ние най-много пазим на пътя. В смисъл, да, има колеги, също правят малумни неща по пътя, но това е много малка част. Масово, шофьорите на камиони пазим най-много. Държим, в смисъл аз лично говоря за себе си, винаги си поддържам по-големи дистанции, винаги се съобразявам от обстановката и времето и настилката и какво ли не. Никога не си правя изпълнения да се правя на големия шофер, както казва един колега, и да покажа на някой или на кой, не знам на кой какво ще покажа, че мога да съм по-бърз, по-маневрен, нещо. Не. Аз предпочитам да съм по-сигурен, всичко да е сигурно и да се пребера като нормален човек, вместо да стават глупости и аз да пострадам или да деца вика да ударя, да отрепя някой. Ама в такава ситуация, когато пък някой сам се опитва да се отрепи и да отрепи някой друг, аз какво да направя? Максимално това можах да направя. Колкото можах да спра и да вляза леко вдясно, да може
то малоумник да се пребере, да не се удари. Това е. Да не изтрепи някой, защото не ги знам другата кола какви са. Може със семейство, ма каквото и да няма значение. Да си малоумник, това се получава. И така, като цяло, това е за сега. Ами, спирам до тук. Ще се включа после, отивам да направя някъде сега една пауза. Ще се включа после вече да видим нагоре как е пътя, евентуално ако го има, ако обхода го има, което съм почти убеден заради Ружинци, там ще се включа да снимам, за да видите за какво става дума, за какви размина. Има участъци, където направо спирам, за да може да се разминим, но да не ви разказвам. Евентуално ще включа там, за да видите за какво става дума. Така че, айде до после. Приятелчета, направих паузата. Ей, тук съм на Ботевград на Широкото. И направих паузата. Бах леко на ръба. Спрях на 4.25. В смисъл, да. Имаш още малко копирайт. Имаш още 5 минути по принцип, ако трябва да сме точни. Но на това му се вика на ръба. Вънка е много топло. Това слънце тук ме напече. Сутринта тръгнах, беше -5 в София. Колата ми беше замръзнала. Размразявах я сумати време. Просто в София беше нещо ужасно. Като тръгнах и сега иска да ме удуши тук. Сега правя си настройките, защото не искам той да решава кога ще включва и ще ми изключва темпомата или строника. И това го правя всеки път, като запаля преди да тръгна. Това е. Така е измислено. Всеки път. Дори и да спра на рампа, разтоварвам, каквото и да било, тръгвам на път, настройките първо и тогава. Иначе не става. Така, готови сме, 47. Пауза. Време. Сега да видим дали ни очаква онзи отвратителен обход на Ружинци. Или са го пуснали. Адски много ще се радвам, ако са го пуснали, но много ме съмнява тази работа. Много ме съмнява. Тук ще се включа. И най-вероятно ще ви снимам гадния обход, където е огледало до огледало, надвесени дървета, бордюри, тясно до безобразие. Между другото, в този ред на мисли и тук, ако случайно някой пък има такъв отапи, който гледа, искам да поздравя най-вече тази умна глава, в кавички слагам умна, т.е. този, който е измислял тази щуротия оттам да минава целият товарен трафик, защото ако този човек имаше поне малко сило вещество в тази глава, което да е образувало някаква подобна форма на гънка, на гънки, щеше да го помисли и щеше да разбере, че оттам товарен трафик е безумие да прекараш. Нали? Затова направо много поздрави мога да му кажа на то, който го измисли това нещо от апи. Нали? Защо? Да създава ситуации и така нататък. И на всичкото отгоре тия хора ние минаваме почти до стените на къщите им. Нали се сещате за какво хлопани, думкани и тресени става с тия камиони? Безумник. Някой просто поредния безумен костюмар. Поредния. Който е измислял тази идиотия.
Сега то не е, че и тук са го направили да е много широко и много такова, но пак получава не са. Тук не се получава, тук си го знаем. Но живот и здраве и сега като стигна до Ружинци, ако отново е обхода, директно се включвам и там ще ви го снимам и ще ви го показвам, за да видите за какъв тапак говоря. Някоя умна глава в кавички от АПИ, която сивото и вещество не е образувало дори една гънка. Защото ако имаше поне една гънка, с която щеше да го премисли и да го види, че оттам не е окей да пусне товарния трафик. Давай, брат. Давай. Тия сега двете се побъркаха. Нормално отклоняваме се. Те не ви правят впечатление какво дрънкат. Нормално е. Google не е длъжен да обновява картите си през месец или през два, докато в България тези безмозъчни същества решават кога и къде ще се затворят, кога ще отворят, пак ще го затворят. Защото това Ружинци си го минавахме, аз си го минавах. Там нямаше такова извън, тук го затварят, тук го отварят. Никой не може да разбере кога какво се случва. Караш, стигаш до там и изненада. Или си по обхода, или си караш през Ружинци. Те и така се решават, затова казвам, че безумника, който го е измислял, нали, здрав да е. Сещайте се какво искам да му кажа. Защото не е окей да го кажа директно в записа. Та така, иначе тук това ние си го знаем, ние си го минаваме редовно. Това и то не е толкова страшно, не е проблем. Тук виждам, че вече остава им да положат още една лента асфалт и най-вероятно ще го пуснат и ще е директно. Ще се караме, но тук няма проблем. Тук е окей. Тук е окей. Проблема е горе. Че той другия обход, да, беше гаден. Принес книжа от татъка и те на татъка. Той беше, да, гаден обход. Но въпреки всичко повече време отнемаше, но нямаше такова нещо, нали, да сме огледало до огледало и да трябва да спираме, за да се разминем, докато сега ще видите какво става. Аз наистина, ако обхода, ще го пусна. Ще ви го снимам. Ще ви снимам гадните местенца, да видите за какво става въпрос. Не е голям като километри, отнема много време, защото имаме моменти, когато спираме. И аз спирам, нали, от срещния колега, и той спира, за да може да се разминем, иначе няма разминаване. Отвратително. Рискуваме да кривни, малко да кривни, на толкова малко минаваме, че малко да кривни кабината, удря огледалото, удряме се. Затова. Така че ще видим как ще е нататък. Ето тук е вече магистралата, която пуснаха. Част от нея, нали? То има много в ремонт още. Но част от нея, тук си е приказка. Тук си караме, няма никакъв проблем. Пътуваме се вече нормално. Но и отсечката естествено остава така идиотската, която никога може би няма да оправят. Монтана Враца, където багажа си го пренареждате още два пъти след това. Като цяло до Видин. Като цяло до Видин вече от тук си е трагедия. Изключвайки тази част. Но ще го минем. Няма за къде бързам. Нито имам на буферния. Имам достатъчно време вече за каране, така че когато стигна, все трябва да стигна за това време. Няма как да не стигна. Така че ще се включа после, за да ви покажа гадорийката, защото тук някакво да ви покажа сега. Айде до после. Приятелчета, ето че отклониха. Както си и мислех. Но ни отклоняват след Монтана през Арчар. Което е интересно, защото предният обход беше там през едни други села, а сега ще минаваме през Арчар. Стария път, който си беше за Видин, в отвратително състояние беше и той, но поне не е толкова тесен, в смисъл може да се кара. Не
знам защо тук на новата магистрала нещо правят, какво правят, не мога да ги разбера толкова, беше си много добре. 19 км. Тя си беше много добре, но явно има нещо, правят и в нашата посока. Обратно може, обратно виждам, че минават, но в нашата посока за Видин, посока Видин, сме през Арчар сега. Чудят се вече откъде да прекарат трафика, просто не е истина, аз ви казах, някой умник в АПИ с недоразвити мозъчни гънки так се чуди какво да направи. Само едно не мога да се обясня. Като виждаш, че не си за тази работа, не си компетентен, не ти идва на акъла какво да направиш, ми става и си тръгвай, да дойде някой, който знае какво прави. Единия месец сме тук, другия месец сме оттам, ама я пак е тук и всякакви такива щуроти. Тук стават рискови ситуации в момента. Единия колега е много тежък отпреди, два пъпли, той е тук с турската регистрация от Талай. Той пък, те всичките такива ще изпреварват вече. Иди ще изпреварват, защото тук този път го знаем още от едно време. Но пак като че ли през Арчар ще е по-добре, в смисъл по-добре ще се пътува, да, гаден е пътя, бавно е, но по-добре ще е отколкото от татъка. От татъка беше нещо много страшно, много страшно. Гадно до безобразие. А тук сме го пътували. Преди минавахме от тук, преди да направят новия участък. Отляво минавахме от тук. И тук си го знаем, тук сме пътували. И това бушче от одеве прави някакви проблеми. Държи колоната, не знам какво точно му се случва. Може и проблем да има момчето. Но от одеве държи колоната и едва пъпли милия. Дори на спускане на 50-60. А тук с преварванията е рисковано много. Завой са, трафика, има трафик, колкото и да е. Има си хора, които се минават от тук. И е малко рисковано. Но да си припомним стария път през Арчар, аз отдавна не бях минал тук, много отдавна. Право да си го припомня. Сега започва тук студено буче, сълцата. После какво доктор някакъв беше, доктор Йосифово май, нещо е такова беше. Стария път за Видин. Много пъти съм се възмущавал как може пък това да е международен път, но след като видях другите възможни обходи, предпочитам този. Предпочитам го пред останалите. Картинката е потресаваща. Леко с тия дървета, че кой знае от кога не са кастрени и да не взема някое дърво с ремаркето. Смея. Тъкмо щях да викам каква е тази кола и разбрах от неприятните. Тия, където те возят за последно. Ами пак добре. Има вероятност да стигна по-така, както се казва, на време, въпреки че какво значи на време, аз време нямам днес казати. Пристигане. То колега тук за 2 кифтета ще направи такава бела. Виден е на 80 км от тук. Толкова. За да си вземе 2 кифтета, такава бела ще направи. Ама това е положението. Слиза отгоре, не се знае. Може деца вика и без хляб да е останал, ама пък знаеш, че тръгваш на такъв път. Вземай си винаги. Аз съм се заредил тук да имам, дето се вика, до Германия да имам храна. Въпреки че сега тази вечер, нали, ще си хапна на ресторанта, нали, топличко, както се казва, нали, топло домашно. Утре вечер
плана е да спра на фемилито. Също, там, нали, там си доплащаме храната, но това не е проблем. В смисъл, ще си доплатя. Въпросът е, че пак ще си хапна нормална храна. Топла. Този бус има някакъв проблем. Това не е нормално. Или да е толкова много натоварен и да не върви този бус. Сега ясно е, че е Ивеко, ясно е, че от старото Ивеко, ама чак толкова не е нормално. Пък аз нямам тягата. Нямам, тръгвам. Нямам, тръгвам, защото този бус има проблем. Колкото и да е натоварен, би трябвало поне да има някаква мощност така. Но очевидно губи мощност и проблема ще е технически. Какво прави момчето? Чужда регистрация и той се опитва да стигне до някъде. В чужда държава, знам какво е. Не, че имам опит с нещо подобно, да не чува дявола, дето се века да чупим на дърво. До сега не ми се е случвало да закъсам някъде, тук е ужасно. С всичките транспортни средства, които съм управлявал, до сега не ми се е случвало да закъсам някъде, но колкото и да е, техника е машина. Всичко е възможно. Да. Пътя си е същия. Лош, но пак по-добре се кара тук, отколкото оттатък. Там скорост 70-80 е абсурдно да поддържаш. Пълен абсурд. Нямаш никакъв шанс. Тук пак долу-горе 70-80 си я държа. Добре. Ще го избутаме. Отзаде зад мен има една мазничка от тия мини ванчетата. Кара се човека зад мен, харесва си и изобщо даже не показва никакви намерения да ме изпреварва или каквото и да било. От много време кара зад мен. По развалените участъци от Враца там до Монтана. Много време. И явно му харесва и не показва никакви признаци, че му преча с моите 70-80. Но по това нещо, как повече да карам, аз даже и с 60 ще карам, ако трябва. Защото в крайна сметка не сме тук да ги разбиваме тия камиони, а да работим с тях и който иска да бърза да заминава, да кара, да блъска, да джаска. Аз не. Само този Line Assistant сега ще го изключа, защото много пъти се налага за да заобиколя, да стъпя другата лента и няма смисъл да ми бълбука на главата тук. Така че в България, аз между другото всеки път, като вляза във Видин, вече там като мина Дунавци, насам вече като тръгна, като изляза вече от Видин, нали, там покрай полицаите като мина и тръгна и тук насам по тия пътчета, направо изключвам Line Assistant, директно. Защото в България колкото и да искаш, се налага да престъпваш лентите и да заобикаляш. То е страшно. Ето го, да, доктор Йосифов го, да. Помня, че беше някакъв доктор. Но нали ви казвам, от много време съм минал тук. Знам, че някакъв доктор беше. Датиренцера, предполагам, че обозначава доктор по този начин, а не другар, защото ще е много тъпо вече. Ще е безкрайно тъпо, ако са обозначили с датиренцера другар. Трябва да е доктор. Не знам, наистина. Между другото не съм поглеждал дори в мапса да го видя как и като име. Би трябвало да е доктор. Ще е много смешно, ако е другар. Представете ли си? 21 век демокрация. Уж. И да обозначат селото с другар Йосифово. То даже не се връзва, то не звучи. Значи доктор Йосифово е 100%.
Защото иначе то просто не се връзва, не звучи правилно. И 40... да, това спуска. Да. Да. Боже, какви спомени ми навява този път. Колко пъти съм минал тук, не мога да ги преброя. Не мога да ги преброя колко пъти до сега. И от кога ни бях минавал, право не е истина. Ето че, но тук просто е много добре. Тук смисъл няма проблем. Тук се кара. Аз забравих, че съм в населено място при доктора. Малко към 60 отидаха нещата. Просто забравих, че съм в доктора. При доктора ли аз пак доктора? Това е много гарен завой тук. Тук един път един колега така беше изнесъл да завие, че другия отсреща, който идвал, се беше ударил в ръба на ремаркето челно. Беше много гадно. Много гадно. Въпреки, че да, малко трябва да се изнесеш, но не чак толкова, че да влезеш и в другата лента и да стане тая бела. Но колегата така го беше много гадно. Защото завоя видяхте го какъв е. Наистина, с по-ниска скорост трябва да се вземе и с леко изнасяне и се получава. Отзади гумите минават точно до бордюра. Нито ги драскаш, нито ги настъпваш, нито нищо. Ах, че гадна дупка. И после, що се изключвам лайн асистана? Заради това. Защото тук щяхме да го слушаме как бълбука пак. То с Пежото изпревари маздичката, изпревари мене и са кротна. И това ли му беше целта, да е първи? И да кара с нашата скорост. Дръпна. Той е спазвал ограничението. Браво. Въпреки, че пак караше над него, ама както и да е. Браво. Добре. Има хора, които обичат винаги да ми чист пътя отпред. Да няма. Особено товарен автомобил. Това е най-големият проблем на света. Товарният автомобил да е на пътя. Това е невероятен проблем. За всички волни издачи ние много им пречим. Страшно много. Но искам един такъв да се качи в този камион, само да го повозя. Няма да му дам да кара, защото най-вероятно няма да може да потегли с него. Нали? Който не се е качвал до сега. Но само да го повозя по тези пътчета, да видя за какво става въпрос. И така да го взема 2 седмици с мене, за да осъзнае и да оцени каква е работата тук на камионите. Какво вършат тия камиони всъщност? Защо тия камиони са на пътя? Аз това се чудя, защо не се задават тия въпроси хората. Какво правят толкова много камиони на пътя? Каква ли работа вършат? Защо са там? Ама много, нали е по-лесно да кажеш, тия големи камиони пречат само. А ако ги няма, какво ще правите? Ми е много интересно. Не, че защитавам, в смисъл камионите или каквото и да е. Просто това е реалността, това е необходимостта. Ако няма необходимост от камионите, те няма да са тук. Ние няма да сме на пътя. Сега най-вероятно ви скрих малко гледката, но на мен ми пречи слънцето като залязва и като изляза срещу него и не, че нямам очела, ама предния път какво изживях сега преди това излизане, нали ви казах, че направих така едно завъртане. 2 хубави чифта слънчеви очела, нали,
наистина хубави. И двата бяха забравени в леката ми кола, в колата ми. И се усетих в един хубав така слънчев ден, като ми блесна насреща. Вече не помня къде бяха, ма дали не бях стигнал Австрия. Нещо е такова, там някъде вече. И като се облещи, аз викам, тук очела, там очела, няма очела. Реших да погледам да си купя трети чифт. Нали, като спирам по станции, напред-назад. Какво да ви кажа? То поне да бяха някаква марка, нали, и така нататък, че да даде някой евро човек и да си ги вземе, нали, окей. А те някакви измислени, дето аз като ги сложа и веднага виждам, че тия очила не са окей, смисъл нито като поляризация, нито като защита има по тях. Измислена работа, иначе цените, такива хубави цени са ми им бяха сложили, че лошо ми стана. А никаква марка, нали, не е нещо да марко учи да кажеш, нали, окей. И не си взех, карах така, мъчих се в шосето, но този път единият чифт е при мен. То така, мъжко дъпе един път, втори път, знае. Сега обаче тук на този ман, на страничното стъкло, което е до мене, няма тази мрежичка, която има другия. Това е минуса на тази кабина. Открих го. На другия ман има една мрежичка такава, която се дърпа надолу. Тя е надолу и нагоре. Като стои, тя е като перфорирана такава и смисъл пази да не ти блести слънцето от страничния прозорец в очите. И е наистина голям кеф с нея. А този няма. И ще видя да търся евентуално дали не мога да му добавя. Виждам, че на тези болтове, които са към вратата, горе, на кората, може да се закрепи. Или поне така ми изглежда, че може. И ако може, наистина ще търся вариант да му добавя една такава мрежичка да взема, ако има, не съм проверял, не съм питал и в ман, не съм гледал, изобщо не съм проверял, но ако има, ще му добавим, защото е по-удобно, по-хубаво и по-удобно. Предпазва и тук не ти блести отстрани, а иначе в момента трябва да ви кажа, че е точно отляво слънцето и ми вади очите. Леле, спомени по тези пътища. Това пътче по тези селца. Чак се изумявам как няма и трафик. Толкова спокойно. След 350 метра дръжте вляво. Много камиони, много колеги се отклониха по онзи обход гадния. Но нямаше никакви знаци, които да нас задължаваха да се отклоним. Отклонихме се чак тук за Арчарна. Много колеги видях, че се отклониха нататък. И ако са разделили трафика, ще е интересно. Защото тук вече ето го наобратно няма. Или тук там някой мина, някой колега. Продължете 51 км. Ако примерно са го разделили така, че тези, които качваме към Видин да минаваме през Арчара, тези, които свалят от Видин да минат от татъка през Гадното, евала, ако това са го направили най-накрая, значи някой вече е развил поне една гънка мозъчна и го е измислил. Но ако не, ще е забавно и сега след малко ще стане ясно. Защото ако сега след малко е затворено и не отклоняват и ще видите какви разминавания започват такъв купон. Видин 60 км останаха. До Видин колкото толкова.
Аз имам много време. Аз даже мога да... Но не, някакво правя да влизам в Румъния, да гърмя винетка за нея нищо. Да покарам час и половина в Румъния, няма смисъл. Утре Румъния се я вземам на един път и това е. Че и те дигнаха малко винетките да им се не види. Излизаме миналия път. Опа! Винетките ги купуваме онлайн. Изненада. Над 20 евро станала винетката. Викам, добре, чудесно. Реално всичко навсякъде се дига. Между другото, Румъния в момента не е в много цветущо положение. Малко почна да ми намирисва работа там на Унгария. Някаква жестока инфлация се получава в Румъния. Дигат всичко. Замразяват им, май са им замразили заплатите или нещо такова чух. Или поне в администрацията там, не знам. Но цените им започват да стават много. Почна да дигали всичко и ще докарат унгарската инфлация в скоро време. Ще си я докарат. Не знам защо, нещо имат проблеми явно. Не ги следя, не са ми любимци румънците. Не им следя нещата в държавата, но го забелязвам по цени и така нататък. Тук застанах по средата и всички след мене застанаха по средата. Какво аз да карам да ви избирам пътя, пък ви ще... сега ще спра там и ще почна да махам да почерпят по една бира. Тук няма да се получи. Трябва да намалим, защото е много гадно. Ако го нямаше това бушче, направо влизах по средата пак, но не се получи. Гледайте и там долу сега как се вижда, не знам на камера дали се вижда, аз отгоре още високото го виждам и тук кривини и работи. Но и то тук един тръгна да ме изпреварва точно когато не трябва. Айде давай. Откал се. Хубаво беше тръгнал, бе. Това му пуснах мигача да го предпазя. Малумник. Поредния, хора. То народ сам се избива. Тук война не му трябва. Сами се трепят, бе, хора. Сами се трепят. Айди, давай, пуснах ти вече мигача. И с жена си и детето вътре и ако не му бях набил левия мигач, ще са думни. И сте такива, защо е хора? Не им ли омръзва всеки божи ден по новините катастрофа, смъртен случай? И не се отказват да ги правят и тия глупости. И чакай, имаш видимост, чисто ли? Давай тогава. Ама как сега? Той ще загуби минута и половина от заря. Голям проблем. Ай то гарен камел е тук, къде е тръгнал да му пречи. Голям проблем. Да, видях, че идва колега от среща, тук е гарен участък. Много гарен участък. Но долу-горе настъпах малко линийката, посвих малко БМВ-то и се оправиха нещата. Много гадно, хора, направо разбиваме си камионите и тези хора, нали, които живеят в тези райони тук и пътуват по тия пътища, просто трошат си колите до безобразие. Това е много гадно. Пътищата са в окаяно състояние. Особено отсечката Монтана-Враца, чието Мездра, отвратително е. Просто е отвратително. Това всичко си разбиваме, всичко. Иначе плащаме винетки, които вдигнаха пак, данъци, какво ли не. За това нещо нямат грешка да търсят, ама да излязат и да ги оправят, не става. Пак ще кажат, пари няма, нали? Държавата няма пари, държавата 35 години я крадат и още има за крадене. Явно държавата има пари. Оказахме се много богата държава, ама не за всеки.
Защото на толкова години да я крадат и още да има богата държава. Те сега почнаха да крадат от евросредствата. Сега. Те ги крадат от 15 години. Да продължите надясно по главното шосе след 800 метра. 15 години ги крадат тези евросредства и там и... Да, мощчето. Боже, какви хубави спомени. Тук по тия пътчета. Няма да забравя първия път, когато... няма да е било първия път. Не. По-нататък е било някой от всичките пъти, които съм излизал. Май тук... Само, че не го... мисля, че точно това е, да. Мисля, че точно това е. Кръчето. Селцето. Нещо няма. Нямах цигари. Бях забрал да си взема цигари. Нещо е такова се беше случило. И един магазин е там от тясно. Едно магазинче. Продължете надясно по главното шосе след 100 метра. И като наповах кучките и аварийките. Надясно по главното шосе. И скачам аз да си купувам цигари. Отзаде зад мен е трафик. Какво да правя? Искате ли да видите как се случват тук нещата? Просто никак. Защо? Ще ви кажа. Защото няма никаква видимост. А завоя е отвратителен. И за да не вземете мантинялата или някой колега с вас, Карайте 3,7 км. тръгвате, подавате му сумката и това е. Нямате друга опция. Стария път за Видин. Браво! Чак се чудя хората тук, как още не са излезнали да протестират. Как не са затворили тук някой участък да протестират. Аз и в правото си. За това нещо ще бъдат много прави хората. Ако протестират тук заради трафика, защото няма работа тук този голям трафик. Тежкотоварен. Просто няма работа тук. Държавата не е така. Управници. Смешници. Пълни. Това нещо в Германия, примерно, няма да го допусне никога германеца да се случи. Така ще го направи, така ще го измисли, че никога няма го допусне да вкара тежкотоварния трафик в някакво село. Селце покрай къщите и тук, гледайте, ние минаваме на 3 метра от стените. Това е безумие. Хора, ние къща да се напука, ами аз чуя как имат още стъкла. Просто... И не само германец. Никъде не съм видял досега и катастрофи, каквото и да се случи. Затварят, стоиш там, тук трафика, задръстването, изчакваш, такова, но никога не отклоняват. Ремонтите по така ги правят, по такъв начин си правят ремонтите. Да, знаете, Германия цялата, всяка една магистрала има ремонти. Обаче така е направено, че пак трафика минава през магистралата. Няма такива отклонения, защото сега там правили едното платно и давай през селата. През селата другия път. Те не са луди. И така. Така че, това е само тук. Тая безумица може да се случи. В България. Честито. На всичкото отгоре, тук е станало нещо. Я катастрофа, я нещо друго. Да. Щом наспират. Най-вероятно е станала катастрофа. Полицая каза на място. Най-вероятно са поударили тук верижно. Да. И то сериозно. Да,
стават такива неща. Случват се. Поударили са верижно. Турския камион е спрял тук, за да може да изнесе. Или са се засякли с колега. Спрял е и отзади бурчетата, понеже те карат броните, защото нали, и те са бързаци, те са експресчета, бързат се и са нахакали двете бурчета едно от друго. И това е станало. Пак хубаво, че няма страшно много трафик, иначе тапата ще е жестока тук. Пак хубаво, че няма толкова много трафик и са мина. Сега да видим още колко ще се мъчим в тези пътчета. Красиви наши, родни. Значи нямате си на идея с какво удоволствие този път карам тук. И колко ми е гадно, че трябва да ви го покажа това нещо. Защото да, на мен ме навява спомени в момента и ми е окей, нали. Не бързам за никъде, не гоня нищо и ми е спокойничко, както се казва, и си карам, но показвам ви лошите страни реално на нашата страна. Вместо да ви показвам нещо хубаво и красиво, аз ви показвам как бродим тук с тези големи машини. Ако беше, бяхме минали по-нси път новия оттатъка, до сега щях да съм забрал за тия вратки, но това е положението. Сега каркаме се, стараем се големите дупки и трапове да ги избягваме. Е, това е с лоб, сега малко ще дам газ, да мога да избягам. Това е, като свърши времето. Той колегата го разкачил даже. Значи нещо се е случило. Хубавото е, че на мен така ми се получи днес, че да мога да изчистя време, но аз така или иначе от Ботевград до Видин гледам да съм с чисто време. В смисъл да имам поне една четворка, нали? За да ми е спокойно, защото знам, че тук мога да очаквам абсолютно всичко и абсолютно всякаква промяна. И да мина от всякъде. Да накарат да минем, така че винаги гледам да имам едно каране чисто тук. Няма как. Предния път, като връщах, от Фемилито тръгнах рано сутринта. Рано, в 6 часа сутринта тръгнах от Фемилито с 9 часа и 52 минути точно. Т.е. с двете паузи, нали? 9 часа и 52 минути. Едва успях да стигна до паркинга след Враца, който е там платения, как се казваше, то беше специфично такова фамилно име, както и да имам си го запаметено, знам си го, ама едва успях да стигна до там заради онзи безумен обход. Но аз не че исках и да стигам по-надалече, в смисъл, но до там трябваше да стигна с 2 четворки с 8 часа. Аз стигнах с 9 часа и 52 минути. Оттрепаха ме с този обход тогава. И затова ви казвам, че винаги гледам и тук да съм да имам едно чисто време, защото всякаква идиотия може да очаквате. Тогава, като влязах, в смисъл тръгнах от Фемилито, спрях на къщата в Румъния, направих една 45 там, имаше още време за каране, но аз направих там едно 45, хапнах, тръгнах от къщата, влязах в България и след Видин, след Дунавци там на една отбивка, аз мислех на Дунавци да се кача където е на круиза, паркингчето, обаче като видях колко колеги има там за зареждане, колко пашка, към сега тук да съм гъна да минавам между тях, няма смисъл към на някаква отбивка.
Изпрях на една отбивка малко след Дунавци, направих още едно 45. Пауза. И оттам като тръгнах, вече до Враца, до този паркинг, беше нещо страшно. Много страшно. Изобщо аз не го очаквах, аз не знаех. Излизайки нагоре, си минах, даже не от тук, нали, по нормалния път, нали, нямаше никакъв проблем. И знам, си правя плановете, нали, си викам, идеално ще ме съвържеш си. Пътувам, няма проблем. Да, ама не. Като навкараха там в оная тръстика, ела да видиш. Право се чудех каква ще я правя. 800 метра. И с 300 мъки, ви казвам, на 9 часа и 52 минути реално. Успях, стигнах, паркирах се, прекръстих се. То бавно караме, няма как нещо да си причиним на нас, ама стига да си ударим машините, нали? То това е достатъчно. Слава Богу, нямаше такова нещо. Кръстих се, теглих 2 български на този, който няма мозъчни гънки и го измислял да напрекара оттам. Хапнах и умрях. Просто бях като отрепан. Продължете надясно по главното шосе след Знаем. 100 метра. Тук е без да ми казваш. Продължете надясно по главното шосе. И без да ми го казваш. Оле. Тук някой е хвърчал по средата. Карайте 34 км. Прелеза. Точно. Сега ще ви кажа къде ви говорих за тези цигари. Тогава. Защото това е прелеза. Да, на Дъвова махала. След Дъвова махала, в следващото беше. Сега ще мина оттам, така или иначе. То това видео тръгна да става пак много дълго. Безумно дълго, най-вероятно. Но пък се надявам, че няма да ви е много досадно, нали? Все пак ме е нямало много време. Или какво ли си викате на какво му пука, ама. Аз се дрънкам тук. Поне не е някаква магистрала скучна, нали, да няма какво да видите. Пък тук може да видите всякакви идиоти да се случват заради тия пътища. И така, тогава много ме уморих. Много се уморих наистина. В смисъл, ако е навънка, нали, по магистралите, както се караме и такова, там няма проблем, там му караме 15 часа. Няма никакъв проблем. Просто пък тахографа не ме го позволява, иначе там не се уморявам. Но тук по тези идиотски наши пътища обходи направо ме скапват. Това бяха пътища, които, честно ви казвам, аз дори с леката кола не бих минал. Просто не бих минал. Не бих си го причинил това нещо. Но тогава няма как. Почнахме пак тук да се въртим, да се усупваме. Оле. Да видиш. Що така миме? Леле. Ние трябва да минаваме наляво. Само гледайте какъв път са сложили. Само гледайте какво се случва. Сложили знака и познайте къде навкарват. Преизчисляване на маршрута. Леле, красота! Карайте 18 км. При възможност направете обратен завой и сега, завийте наляво. Тая почва веднага с обратните завои. Значи то Гармин умрял. По принцип Гармина е хубава навигация. Харесваме как работи. Точна е.
При възможност направете обратен адреси завой. и работи. Обаче едно е такова отклонение да има, нали, поне зависещо от мен, каквото и да е причини, нали, не аз. И не знам защо не може да го преизчисли по друг маршрут. Веднага, обратен. При възможност направете обратен завой. Може да побърка. Това не му харесвам на този Garmin. Иначе нямаше как да ви покажа къде си купех цигарите. Да. На този Garmin това не му харесва. Не знам защо така е направено. Търсих и в настройки, гледах да видя нещо да такова. Няма. Пуснал съм му да преизчислява алтернативни маршрути. Няма. Тя си знае да прави обратен завой. Това е. Къде ще го направиш по обратен завой? Както има един колега, ми го показаха, почнах да му гледам клипчета от време на време. При възможност направете обратен завой. Боже, Мак Папазов. Мак, да, той е магиосник ли, не знам. Ама в България много интересен. Интересен за забавление, така си губя времето. При възможност направете обратен завой. И някаква ситуация беше пак така с навигацията, той кара по магистралата, тя му вика зави надясно, зави на следващото дясно, и той къде вика това дясно, къде вика го видя това дясно. При възможност направете обратен завой. Същата работа и тази сега. Къде да го направиш този обратен завой тук? И като го направя този обратен завой, какво ще се върна на кръстовището? И пак трябва да правя обратен завой, защото там пък не можеш. Ама това е Garmin. Сега някой ми казва, Том била най-добрата. Бе, няма най-добра и най-лоша навигация. Няма такъв филм. И Том, той ще има някакви други, примерно, някакви пъкчета и така. Аз съм се убедил, че просто няма точно При възможност перфектна направете навигация. обратен завой. Ама сега, всеки защитава това, с което се кара и се работи, нали? Аз лично ето казвам, за мен Garmin има такъв недостатък. На китайката това е харесвам, че веднага преизчисля. Тя веднага цък и ти намира някакъв вариант. На нея минуса е, че така ги смята някой път, че те вкарва по някакви безумни национали, с които да спестиш колко ще спестя, първо между 5 и 10 км разлика. Обаче ме вкарва в някакви безумни национали за 5-10 км разлика. Аз предпочитам да мина обходно 5-10 км по магистралата. Първо, че ще изгоря по-малко, второ, че по-малко време ще загубя. При възможност направете обратен завой. На нея това е на китайката, иначе тя много бързо изчислява и води хубаво. В момента този смотан Garmin, сега докато не стъпя там на единицата пак. При възможност направете обратен завой. Ще мрънка за обратен завой и това е. Аз знам, че сега тук пак ще стъпя на единицата. Имаше един случай, не знам къде беше, даже навън беше. При възможност направете обратен завой. Ама аз пътя си го знам, защото съм ходил и друг път в тази фирма. Те двете искаха да ме прекарат по някакъв идиотски път. При възможност направете и съответно аз и двете не ги отразявам, нали? И си карам, защото си знам пътя къде отивам. Този Garmin в продължение на около 20 км не млъкна. Че не му знам. При възможност направете обратен завой. Не съм гледал къде е някакво бързо меню и тук да изключа звука в такъв момент. Просто да не ми лази по нервите. Не за друго. Китайката преизчислява постоянно, обаче води в посока. При възможност направете обратен завой. Там по едни национали, по едни горички искаше да ме вкара, към това няма да стане. Тя си преизчислява и в един даден момент тя захапа. Та продължаваше да прави обратни завои. При възможност направете обратен завой. Нормална история. Та така е, имат си бъкчета всичките. Няма перфектна навигация, аз това мога да го гарантирам. Който иска може да ме обори, да оспорват, всеки ще каже моята е най-хубавата или каква си. Няма лошо, щом си я харесва да си кара с нея. При възможност направете обратен завой. Аз си ги харесвам тея. В червения, знаете, има една голяма хубава. Тя, между другото,
е доста добра. Доста добра навигация. В смисъл... При възможност направете обратен завой. Сме се оставили там, нали? Тя си в червения, тук с този Garmin. Доста добра навигация е тя. Аз лично много я харесвам как работи. И При тя възможност понякога направете обратен завой. прави разни такива, има такива включвания за някакви пътчета и такова, обаче не е толкова страшно, не е такъв проблема при нея, защото като изсложиш пълно междинна точка, една-две междинни точки, предварително аз така се научи, че ги прави тези неща. Слагат една-две междинни точки и нещата се получават при нея, няма никакъв проблем. Леле. Тук хората, виждам, колеги са влизали даже в калното, за да се разминават. Малко е тесничко. Малко е тесничко, ето. Идва колега. Наистина е малко тясно, да. И слънцето както ми блести, и нали се ще какво остане с главата. След 800 метра направете обратен завой. Ти вече видя къде може да се направи обратен завой. До сега беше при възможност. Но тя вече видя. Я да видя сега къде ще го даде това. Сега ще се посмеем. Да я видим къде е измислила да направи обратен завой. Аха. Ужасно слънце. Значи представям си какво е в обектива в момента. Какво виждате? Едно нищо. Най-вероятно това е. С това разполага заведението. При възможност направете обратен завой. Ето тук е видяла, че може да се прави обратен завой. Запална. Поне е запална. Си нямаш друга работа, тук си говориш с навигациите. Еми още 10 км и трябва да стъпя на единицата. 10 км по тясното ще ги минем. При възможност направете обратен завой. Но лошото е, че там сложили този знак забранено за над 12 тона и са затворили директния път, който си беше. Много тъп. Адски тъп. Адски тъп. Пак е измислено, ама недомислено. Опитали са да измислят нещо пак не са го измислили. АПИ. Иначе отдея ги видях там. Автомобилната инспекция и АПИ в една отбивка така по-широка. Двете коли спрени, изпрели един колега преклещили и вече сега този колега ще го разнищват и ще го съсипват, нали? Защото той е лош човек. Той е шофьор на камион. А шофьорите на камиони са лоши хора. При възможност направете обратен и трябва да завой. бъдат третирани като престъпници. Ама да дойдат и да измислят откъде да минаваме и защо пътищата са в това състояние, няма. Тогава ги няма, когато трябва да свършат нещо. Ето. Направо си размествате багажа още 2-3 пъти и после пак си го подреждате, защото все пак ужасен е пътя. Пътя е ужасен. Добре, че не съм нисък като тия новите Volvo и някоя Scania, че отдолу да се запрет на всичките пластмаси. Ужасно е. Значи пътя е станал пълна трагедия. Пълна трагедия. Освен по средата, друга някъде да карате и тук е просто нещо страшно. Ох, Българио. Много си хубава, ама материала е много слаб. При възможност направете обратен завой. Много слаб материал. Това е истината. Никой не се напряга да помисли, да си мръдне пръста. Мисловната дейност е твърде ограничена.
много слаб материал. Направете обратен завой. Той един човек го беше казал това нещо и те му се разсърдиха, ама много е прав. Адски прав. Материала е много зле. Държавата ни е много хубава. Ще го избутаме, не е проблем. Въпросът е, че като съсета и сега, че примерно толкова бързо ще минат 550 метра, направете обратен завой. 2 седмици и 2-3 дена и трябва пак да го мина е това. И наистина лошо ми става, ако искате, вярвайте, направо ми иде да оставя камела някъде на паркинг, да си хвана един самолет, да се пребера с него. И като след празниците реша, направо пак със самолетчето и в смисъл да не блъскам камела, да не блъскам и мене си. Честно ви казвам, направо ми идва да го оставя някъде. А това е някакъв ужас. При възможност направете обратен завой. Сега на 2 месеца да го минавам един път, нали, отиване един път връщане, през 2 месеца, нали, долу-горе пак. Въпреки че той през половин година ми се струва да се блъскам камела тук. Да кажем, че долу-горе. Като знаме сега, че след 2 седмици и 2-3 дена ще трябва пак да го мина, е лошо места. От сега не ми е добре. Карайте 1,4 км и направете обратен завой. Има го и нещо друго, че на кой паркинг го оставиш. Защото реално това са 3 седмици пауза. Не е малко. След 1 км направете обратен завой. Ако става бела, тя може да стане и за една вечер, по принцип, така че. Рисковано е. Рисковано. Иначе точно слагам само дрехите в едното сакче и самолета. Чиста работа. Няма после да се ядосваме пак, да търсим товар, то пък няма, пък или ако имаше някакъв, дето даже и разходите не плаща и нас в началото на януари, като знам каква е мъглива, днеска, утре, в други ден, не знаеш кога. При възможност направете обратен завой. А тая година, между другото, нашите фирми много отрано тръгнаха да запразняват с износа. Миналата година, ноември, не. В края на ноември не съм излизал до сега. И не знаех, че е толкова тегало да си намериш товар от България за навън. Да, в началото на ноември има. Тогава имаше, тогава излизах. А така в края между продължете 4,3 км. До сега даже нямам спомен да съм го правил това упражнение след 20 ноември да излизам навън. Нямам спомен да ми се е случвало това нещо. Просто сега така се случиха нещата. И наистина да е толкова тегало с намерението на товари. Явно износа запразнява рано-рано. То колкото го няма, става още по-зле положението. Така. Ами, да ви кажа, да, след 3 км, точно след Ружинци излизаме, вече пътя нататък е ясен, да видим. Най-вероятно буферния някакво да ви го снимам, всички го знаят, буферния паркинг вече толкова пъти е сниман и показван и разказвано за него и какво ли не. Този буферен паркинг, аз си го харесвам. Върши ми чудесна работа в такива моменти. Всичко си има там. Нормална цена за паркинг. Аз си го харесвам този паркинг. Който не го харесва, да влиза в Румъния и да се набутва. Аз не. И така, няма да го снимам буферния. Пак казвам, колко пъти е снимано, показвано, разказвано за него и какво ли не е коментирано и всичко. Просто сега стъпваме на единицата и вече си знаем пътя до Видин. Добре познат на всички.
също снима много. И това ще е за днеска от видеото. Живот и здраве, утре продължаваме да минем Румънията. Спирка на къщата задължително, но утре ще ви кажа защо. Спирка на къщата ще се направя, да си изчистя и времето и ще ви кажа защо я правя тази спирка на къщата. Долу-горе винаги, сега в повечето случаи ми се получава, някой път не. Но видели, че има варианти, може да ми се получи, на къщата се спира. Хем чисте време и се възползвам там от нещо, което ще ви кажа защо спирам. Ама това нека да бъде за утре. Ох, че хубава шахта. Айде да я прескочим. Тук всеки си карка и си спира на село, както му е добре. Важното е да му се получава и да не стават щурти. Община Ружинци имат сцена. Може да е малка, но е сцена. Какво знаете ви в Ружинци? Като гледам, ще завием. Ай, там след колегите, след навалицата ще завием. Знаем. То нямаме друга опция. И блокчета, така, 3-етажни, тук си имат. Браво! Ти да видиш. Малко няма до грами и разбито украдено всичко, ама това е положението. След 350 метра завийте надясно. Ще завием. Само да стигнем до там. Той завоят тук е толкова хубав пак, че наистина трябва да се изчакаме колегите, защото иначе няма как да станат нещата. То просто няма как да стане. Ние може да се разминем камионите. Няма вариант. След 100 метра завийте рязко надясно. Завийте надясно. Вижте колко е тясно. Няма как да не се изчакваме. Няма как да не се изчакваме. И да искаме. Оп, един колега от дясно. Отляво, извинявам се. Откъде мина, бе, брат? Как мина? Как го направи това нещо? Сега тук идва ли някой? Нищо не виждам. Аз съм. Че ми трябва и другата лента. Просто ми трябва и другата лента. 14 километра. Да. Това е приятелчета за днеска. Живот и здраве. Спочина. Утре тръгваме. Да минем Румънията, да влезем в Унгария и стигнем до фемилито. Така че, айде. Чао за сега.